Започваме с театър, разбира се. За първи път, заедно на сцената, може да гледате с студентите Ненчо Илчев и Асен Блатечки. Партнират им неотразимите Мария Сапунджиева и Кристина Янева. Режисьор е професор Ивайло Христов. Премиерата на Вечеря с приятели е утре в Сълза и смях. На първи четримата ще играят в Летния театър в Велико Търново, а на 17 юли ги очаквайте в Варна, а на 24 юли в Добрич. Приятно гледане! Кучка! Страстоубийка! Изрод! Виж ме бе! Виж ме, в какво си ме превърнала! Виж мене, в какво си ме превърнала! Е, само да убия в момента, разбираш? В момента мога да убия, разбираш? Дай да те видя, бе! Дай да те видя, бе! Вечера с приятели. С кого вечерата обикновено? С колеги по бензиностанциите, по нощите и така, колите извън колите. Аз гледам да е в ресторант все пак, пак с колегите, но гледам да се храня по-здравословно. Аз вечерям след представление с различни хора, разнообразни. А с кого закусвате? Аз не закусвам. И аз не закусвам. И затова сме такива. Кое е последното нещо, което ви разплака? Мъжете не плачат. Не плашам. Дори да плачат, няма да си признаят. Има ли случка след ваш спектакъл, в който вашите деца са ви казали нещо, което няма да забравите? Да, само си спомням на едно представление на Клюки от тази. Малкият син беше, ама той много малки, седеше на първия ред и от смях падна от стола. Викам, ще се пребиеш. Аз си спомням как ме изпращаше Марко за представление или за репетиция на вратата, когато тръгвах. Той ми казваше, мамо, айде отивай да играеш, да пораснеш. То ме напусна. Какво? Какво става? Каза, че се е влюбил в друга. Аз имам две деца, спомням си и друг случай, в който Добрин малък ме вижда с перука и помисли, че това не съм аз и каза, Миме, махай това чудо! Предполагам, че си била претрупана с работа. Каква друга жена, която се появи. И той не отговори. Не, мен сина ми е малък още, той не може да гледа театър, той няма четири. Татко! Всичкото това го залива с червено. Е, кое е прескрила зад точката, за малък си точка. Какво бе? Ела да не пуснеш касетата! Искаме да гледаме филм! Пусни си я сам! Дъщеря ми, тя е много джаста проста и си ми казва винаги всичко. Но спомня, че като беше малка, отивам пак на работа, отивам на представление. И тя вика, тате, искам вече да се отпишеш от тази работа. Моля ти се, да се отпиша от тази работа. Гледам по то и ми се струва, че си абсолютно полудял, честно. Ако бяхте в Америка, имахте същите професии, кой е един аспект от живота ви, който ще бъде различен? И Асен щеше да работи с Тарантино. Това е 100%. Да. А пък Ненчо щеше да е най-популярният илюзионист. Ще съм асистент на Дейвид Копърфилд. Истината е, че няма никаква разлика. Единствената разлика е в мащабите, в нищо друго. Аз имам много приятели американски актьори. Имам изключително добри актьори от тях. Те са абсолютно същи като нас, няма никаква разлика. Нула. Парите. Въпросът в мащабите, в нищо друго. Аз се чувствам добре тук. Къщата щеше да е в Беверли Хилз. В Ковачевица не я заменям. Това Беверли Хилз прилича на Панчерево, според мен. Съвсем сериозно говоря. Не се базикам. Да, там има много повече работа, но пък има милиони актьори. Така че, плюс това, ти като взимаш 10 милиона, разходите са ти 10 милиона. Ние като взимаме 1000 лева, разходите са 1000 лева. Така че, затова казвам, че няма разлика. Само ви моля да не се настройвате срещу мен. Не, няма такова нещо. Много е късно и съм уморен. Ненчо и Асен, вие сте със студенти от надпис. Наистина ли за първи път излизате на сцената заедно? Наистина за първи път. След 25 години. Много. Чия беше идеята да се съберете на сцената? Моя. Само, че той отказа. Първия път. От втория прие, да, когато той го покани прие, на мене ми отказа. Значи последното нещо, което сме играли, е било пак постановка на Ивайло Христов. Той ни беше асистент в класа и тогава направи опера за три гроша. И небесни отряд. Да, и небесни отряд, но опера за три гроша беше тогава за времето си, нямаше такова представление, което се сриваха салоните на Витис. Това не се беше случвало много отдавна. Да, бяха пълни салони. И беше уникално представление. До сега го помнят хората. Не, че играеше Тигър Браун. Професор Христов.
Какво научиха и какво не успяха да научат за тези 25 години? Те двамата ли? Ами, не без удоволствие искам да съобщя следното. Защото аз отдавна, значи от 25 години не сме работили. Не, с Ненчо сме работили. Страшно удоволствие, когато видиш едни хора, които познаваш от студентските години и изведнъж виждаш едни изключително сериозни артисти. Страшно се забавлявах и изпитвах някакво такова приятно удовлетворение, че работя с екипа. А има ли урок, който не успяха да усвоят за 25 години? Не за предкаме. Мария, как се чувствате в тази компания? Великолепно. Тази мъжка компания, искам съобщя, че моята партньорка пътува за Пазарджик и ми липсва много. Аз пак съм с мъже, както обикновено. Барабар Петко с мъжете, винаги така съм била. Ами той ме мрази! Не, каза, че съм му съсипала живота. Не, не така. Не е това, това е нещо друго, това е кризата на средната възраст. Да, и аз му го казах. И какво? И ми побесня. Първо пиесата ми беше дадена да я прочета и изключително много ми хареса. Един сериозен материал и затова се хванах. Аз пък се хванах само заради екипа. Това да, това също. Пиесата, да, пиесата е много готина, наистина. Екипа и Вайло, Марито, Ненчо и Буба, аз само единствено заради това се съгласих. И сега вече той ще трябва да види как ще слага представлението. Да, аз е не много заед, но през нощта ще ги играем. Да, факт. Обещал съм. Така ще бъде. Нощни спектакли. А как се работи с тях? Капризни много добре се работи. Успиват ли се? Закъсняват ли? Не, всичките са много добри професионалисти, колкото и банално да звучи. Искам да кажа, че има голям интерес към пиесата. Вече няма билети за предпремиерата и сме сложили допълнителна дата 7 октомври, когато е официалната премиера в София. Направиш ли нещо такова? От сега да знаеш, че веднага свърчиш от тук. Сериозно? Да, въобще не си прилиш и с това. Човек си плаща за кашите, които е забъркал. Положението хем-тай, просто няма да мине. Не леко, много силно се развълнувах при прочна пиеса, защото един текст, който почва да те вълнува от възрастта, в която си в момента. Това е много важно. Тази пиеса е точно горе-долу за нашата възраст. Проблемите, които засягат така, нашето поколение и нали, поколението на 45 годишния мъж и жена. И много хубаво написано просто. Страхотно, страхотен превод от Златна. Много хубаво направено нещо. Усещам, че още ставам. Викам, пази, аз още ставам. Започва да превърча, да изкрив, въздуха се наритризирва и мен обаче ме паща шубето. Какво иска да гледа публиката? Много труден въпрос. В смисъл такъв, че понеже преди малко си говорихме в гримьорната, аз смятам, че днес зрителя поради огромното количество информация, което му минава от сутринта до вечерта през главата, а в свободното време през телефона, някакси е отвикнал да гледа по-дълги повествователни неща. Всичкото е такова клипово. Спектакъл е динамичен. Професор Христов, като актьор, който 25 години играе секс, наркотици и рок-н-рол. Добър вечер, дами и господа! Добре дошли! Щото имам нужда от вашите пари. Какво бихте казали на колегата Асен Блатечки, който също изигра това представление? А той беше режисьор. Ма, беше режисьор. Ама ти още... Не, свали. Защо не? Изиграх 350 пъти и ти кажа, че го дигаш пак. Аз го спрях. Това добре, това ще се разберем после. Иван го поканиха отново в армията да го вдигне и аз веднага се възползвах за своя работа. Защото ми беше трудно до тук не си. Само да кажа, той гледа само премиерата, когато не ми падне гласа. Да. И аз говорих така през цялото време. И Иван го казва после, пич, през цялото време съм стоял така и чаках само да ти спре гласа и да кажа. И да следва да продължа. Касен е един прекрасен артист, но това не откривам топлата вода. Много е хубаво, когато човек работи с талантливи хора. Страшно е хубаво. Дете се вика, те половината ти работа ти свършват. Петър, каза ли ви, че вече не искам да ме пипа, а? Не искам да слушам. Каза ли го? Няма да слушам! Вижте колко, не си ли решила да слушаш или? Ало! Как не те е срам? Стюардес? Да, да. Не е вярно. Не можам да намериш нещо по-свясно. Тя не е стюардес, тя е туристически агент. Не ме интересува какво работи. Имате ли любима реплика? Бах ти в костия, те е бах ти. Това ще го резна. И баси в костията.
Денчо, като ми казва бао, също ми е. Бао! Аз именно, кога стана лято? Как ще прекарате лятото? Почивка или работа? Ами в работа цели юли сме имаме много, много представления, които трябва да изиграеме. Юли и август, ако има възможност, ще починем малко. Кажи, нали ще почиваш? Кажи. Това те предвижда почивка. На море се надявам да отида. Ето, ще отида на море. На Фомчилов си ще стоя. Аз ще репетирам. Ти пък не ти ли се почива? Да, почивам и се, ще репетирам. Аз също ще работя малко август и малко ще почивам. Преди да почиват имаме дълго турне през лятото, през юли месец. 1 юли Летен театър Велико Търново, 17 Бургас, 18 Стара Загора, 23 Варна, 24 Добрич. Ето това е непостигнало. А то така всеки може. И валю. И ламбо да огледа. Валю. Ще умреш, бе, моето момче. Дишай, бе. Поеми си въздух, бе. Представлението, моля ви се, без гафове.